Здравейте хора, това е моята нова кукла Франки от Coffee Bean. Сега ще ви покажа кутията първо, после куклата. Тук е Франки, а отзад са другите от колекцията. Изчакайте само секунда. Тук са изобразени тази Аби, Торале и Франки. Тук вътре в кутията има някакъв бюфет. И тук пише менюто. Ето и самата кукла Франки. Франки няма поставка, защото тя е в малка опаковка. Има чашка, косата и... извинете. Косата и има и жълто. Ето тук. И гледах някъде синичко имаше. Не, синичко няма. Объркала съм се. Ето го. Не. Извинете, пак се обърках. Ето тук ръцете има чевове, както знаете. Косата е черно-бяла, вие знаете. Ето тук може би да не забелязвате, но то блести някакси. Не знам дали вие виждате. Колата и ето така, на светкавици и бузата е много готина. Има две гривнички, ето тук на тази ръка. Много е хубава. Обувките са и една черна и една бяла обувка. Това беше от мен. Довиждане!